го снимам. Ама киятинки, Раман. Да. Хайде, ма, върви. Рашко, пристига! Хайде, ма. Фафлите, взели ги. Да. Пристигам се. Тук що слизам от летището. Вижда се, не обърне количката. Хуманитарна ли взимаш? Не бе, стигам от летището. А? Хайде, ей, Кирки яхана. А мене снимам ли? Не. Чакай, че минаваме от тук да не гледа втората. То никой няма, не. Ами цели колички. Катар бързунак. Просто. Хепа. Ама то, боже, ти ще ми издиниш количката. Върви му. Чакай надолу сега, че тук... Ти къде искаш? За Испания или за Португалия? Ти къде искаш? Лондон? Аз съм за Америка. Айде, автобус. Ей, черпя. Айде, чао. Абе, не си Айде, ма, върви, ма. Баби ли се ми Рашко? Айде, викай, Рашко. Айде, стига толкова клипове. Кажи на Лида да малко. Дай да И го качи във фейса.